Здравейте, аз съм Мел от Студио Амбър. Здравейте! Това са едни уникални продукти, които повечето хора не знаят, че съществуват, обаче те са създадени за такива хора, които имат бели косми в корените. Не като мен, естествено. Те са създадени, за да могат да улеснят нашия живот. Как работят те? Много лесно. На първата седмица, след като израсне бялата коса, ние искаме отново да се боядисаме, но стоп, не може. Какво ще направим тогава? Ще си закупим този уникален продукт, Hair Toucher, който се използва по следния начин. Има лесен накрайник за работа в домашни условия. Разклащаме го хубаво, заставаме на огледалото, напръскваме по линията, леко разнасяме и след това няма никакъв остатък от белите ни коси. Мисля, че това трябва да го има всяка дама в една дамска чанта, защото е лесно и удобно за пренасене. Цената му е изключително приятна, само 38 лева. Благодаря ви, аз бях Мел от Студио Амбър и за всяка дама по един Hair Toucher в дамската чанта. Чао!